Двете бабчета прилади. Христоматия четат. Скелет костите си клати. И ги слуша как дрънчат. Три прасета заблудени. Возят се на БМВ. Стоко кошки разярени. Гонят някакво теле. Дай ми първия акорд, Ани. Двете бабчета крилати, христоматия четат. Скелет костите си клати, и ги слуша как дрънчат. Три прасета заблудени, возят се на БМВ. Сто кокошки разярени, гонят някакво теле.